follow me. Achoo! Achoo! Sẽ tao cả biết và đạt cuối cuối kia. Chết rồi. Agora posso até mais, não é, sabe? Квартиранти, от присъстващите са квартиранти. Ваня, регламентът на светканачите номинации е част от правилата за живота в къща. Бигодър не иска да влиза в конкретика за санкциите, които могат да претърпят не само тия и всички останали. И така, кого от останалите са квартиранти номинира за изгонване? Имам съвсем...
腾腾，把小宝带回去。带回去，带回去，打架了，快带回去，进去，进去。哈哈哈哈哈！等你看，那个没找上了哈，那找上了哈，找上了哈，森森，你等一会儿。